още го няма в България, но понеже скоро излиза и моята агенция ще му прави маркетинга, реших да ви го покажа под масата. Това е Sweet Switch. Желирани бомбони, на което специалното им е, че са sugar free първо, богати на фибри и веган. Аз не съм веган и последното много не ме касае, но sugar free частта е супер. Имат 0,4 грама захар. Има най-различни видове, след малко ще ви ги покажа всичките и ще ги пробваме. От юни месец ще бъдат available по магазините. Първо ще пробваме това е Baby Shark. Имат няколко версии, които са специално за деца. Малко съм скептичен, защото когато нещо е без захар, би трябвало да е с захар. Обикновено вкуса не е нещо вау, мирише окей. Изобщо не се усеща да са без захар. Даже ми харесва, че не са толкова гумени, колкото други желирани бомбони. Обикновено много трябва да ги дъвчеш, при тия не е така. Оставяме това тук и минаваме на следващите детски. Имаме Yummy Bears. Да, това е нещо между Lava Bear и Yummy Bunny. И следващото е Lava Bunny. Не шегувам се, следващото след малко да пробваме мечките. И това мирише готино, те са в различни цветове. Нямам търпение за еднорозите. Такъв съм мъжага, не мога да отворя еднорозите. Във формата на еднорог. Вау! И последните от детската серия са T-Rex. През юни зареждат по магазините, така че ние ще ви кажем къде можете да ги намерите, но ще бъде на много места. Те са малко по-големи, между другото всичките опаковки са по 100 грама. Останалите няма да ги пробвам, но все пак ще ви ги покажа. Освен 4-те детски има още 5 вида. Имаме Lucky Lips, Sour Worms. Да, това са кисели червей. Имаме с вкус на Cola Zero. Опаковките за харта, веганството, фибрите важат за всичките. Имаме с черешка и имаме с прасковка. Много ми харесват, очаквайте ги през юни месец да бъдат по магазините и нека пожелаем успех на този нов бранд.